Forever ABSORB NTD. Forever Absorbent D е отличен източник на витамин D, който допринася за нормалната функция на имунната система и състоянието на костите, съчетан с антиоксиданта витамин И, в дъвчаща таблетка с аромат на естествено сладка опунция. Открийте силата на Absorbent D, удобна хранителна добавка, доставяща витамин D и вписваща се идеално в натовареното ви ежедневие. Създадени с уникална комбинация от витамини D и дъвчащите таблетки с аромат на кактуса опунция с лекота ще обогатят здравословния ви начин на живот. Витамин D допринася за нормалната функция на имунната система и за нормалното състояние на костите, а витамин И е антиоксидант, който спомага за защита на клетките от оксидативен стрес. Витамин D също допринася за нормалното усвояване и използване на калций и фосфор, както и за поддържането на нормална концентрация на калций в кръвта. Подкрепя функцията на мускулите и състоянието на зъбите, участва в процеса на делене на клетките. Човешкият организъм си набавя витамин D от храната и слънцето, но понякога той може да не е достатъчно. На помощ идва вкусният и практичен Absorbent D, всяка таблетка ви зарежда с 20 микрограма от слънчевия витамин, за да сте спокойни. Таблетките са с натурален вкус на опунция, наричана още бодлива круша. Червените плодове, вложени в Absorbent D, са от кактус, растящ в полупустинен климат, и именно те придават приятния розов цвят на таблетките без изкуствени отцветители. Допълнете дневния си режим с дъвчащите таблетки Forever Absorbent D, идеално съчетание на удобство и незаменими нутриенти за вашия организъм. Дъвчащите таблетки предлагат по-добро усвояване на витамин D, обогатен с витамин И, който допринася за защита на клетките от оксидативен стрес. Витамин D допринася за нормалната функция на имунната система. Спомага и за поддържане на нормалната функция на мускулите и състоянието на костите и зъбите. Всяка таблетка съдържа 20 мг витамин D, сладкият аромат на плодове от опунция се извлича от натурални съставки. Подсладени с натуралните и нискокалорични сорбитол и фруктоза. Употреба. Препоръчителна доза по една дъвчаща таблетка дневно. Поръчайте този продукт.